Казвам се Майя Стайкова, завърших плакат и визуална комуникация и бях в Париж 2011 година от края. Този творчески баща за мен беше нещо уникално. Мисля, че за първи път в живота си имах 2 месеца на разположение да мисля, да гледам и да преживявам само изкуство. В общи линии това за мен беше най-важното и най-ценното. Надявам се да имам в бъдеще други такива щастливи моменти. Значи, след всички изложби и музеи, които посетих в Париж, мисля, че нещо се претъпи в мен относно въобще виждането ми за артиста, зрителя, и затова реших да направя нещо като инсталация, която всъщност разсъждава върху този въпрос. В момента, честно казано, нямам никакви конкретни планове. Надявам се да имам други такива изяви, но нищо не е конкретизирано все още. В момента нямам в момента такива места. Стига.